Тебе няма да снимам. Спокойно. Зашива се перфектно. Ето, както виждате, за пореден път ловистата фирма, няма да казвам коя, сами може да видите, и частта от рибката. Това е главата, бе? Да, бе, главата е вътре само в липскула, бе, пич. Дай ми я тук да покажа на хората. Да видят кои разработват липскула. Да, тук. Ева тук, видиш я. Ева тук. Ихи. Я гледай. Я гледай. Еле. Баба майка. Права латко отрас. Ето го. И остатъка от рибката в главата на липскула. Ето е малката сулчица. Браво, колега, пусни я долу малко във водата, само да видя нещо. Тебе няма да снимам, защото не си в кондиция. Браво. Да, видя ли как удра на липскула? Сега видях. Сега видя ли? Да, я пое тук на сенка, така да видим. Да се убедят хората, които разработват липскула. Ето. Ето, това е. Това е. Бела риба 6 кг. Айде, до следващата. До следващата.